Турхан Рсиев – сатирикът с острото перо. Турхан Рсиев е български писател, преводач и сатирик, оставил ярка следа в българската литература. Роден е на 28 януари 1942 година в село Генерал Киселово, Варненска област. Завършва специалността „Икономика на строителството“ във Висшия икономически институт Димитър Благоев, днес Икономически университет, Варна. А още като студент започва да пише разкази, фейлетони и хумористични очерци. Рсиев е добре познат със своето чувство за ирония и способността си да улавя абсурдите на ежедневието. Неговият стил е жив, достъпен и често пъти с усмивка през сълзи. Работи дълги години като редактор, превежда от турски език и популяризира турската литература у нас. Сред неговите най-популярни книги са кратки турски народни приказки, както и редица сатирични сборници, които го нареждат сред утвърдените имена на българската хумористична проза. Рсиев успява да покаже, че хуморът не е само за забавление. Той е и начин да се каже истината по най-болезнено точния начин.